Един специјален поздрав од Славјана за скъпоценијат си дар од Бога сен Бравуса. Човека држава номер 1 в Софија. Човека закон. Асен Бравус и за неговото красиво дете Георги, аиде Асене патроне, че няма такъв като теб и няма да се роди. Асен Бравус един на милион, всяка майка Асен Бравус не ражда. Той е вълк единак, вали гърмина, Асен Бравус, а пак му върви. Яша патроне, яша машино, душманият те парион. Тут като бике на папалете ден, пап те париовен. Душман, душман и